Благодаря. Честно. Здравей. Занимавам се с бокс, борба. От мен имаш да! Днес какво ще ни представиш? Днес съм ви избрал една компилация от класически рок и други популярни парчета, балканска музика. С Ще има какъв изненади. инструмент? С акордеон. Нямаме търпение да чуем. Ти виж акордеона, колко е хубав самия инструмент.